Благодаря. Важен е да вкара гол. Нали? Много съм щастлив, но най-вече, че почваме с трите точки, което за нас беше най-важно тази среща. Мина ли топката голи? Еми аз видя, че мина и съдя е така видя, значи това че е гол. Имахте малко трудности в началото, като цяло доста труден матч за Локомотив. Пускате много. Да, защо се получи така? Еми, да кажа заслужено на вратаря на противника, че днес направи невероятен матч. И Дуспа, и в моята положение още втора минута там на 2 метра от него. Така е, като не вкара бърз гол, матч остава все по-трудно. И ние така очакваме те отбора, който ще идва да играе срещу нас. Така беше до сега, те да затвори отзад и чака на контратак. И на тежък терена, нали, матч се играе 90 минути и радвам се, че накрая вкарам гол и спечелим. Къде виждаш Локомотив на края на шампионата? Виждаме поне в тройката. Нали, това е целта. Нали, поне това е минимум, който искаме. И след като се гарантирам в тройка, ще мисля за директно влизане за първото място.